Какво ще правим днес? А? Какво ще правим днес? Мъфини. И? Мъфини с моркови. Да. А какво бъркаш? Да. Яйце. Не, хубаво. Ще сложиш ли сега тиквени семки тук? Ама не. Ще ги слагаме ли, мамо, да се пекат? Не. Не? А какво ще ги прави, мамо? Екука. Тук ли да седат, мамо? Защо си тъжен, мамо? Абуш. Абуш ли, мамо? Да. Да. А Анди иска вече да си хапне ли, мамо? Да. Да. Искаш, мамо? Абуш. Екука. Какво да дам още, мамо? Хи. Мъфини. Да. Харесаха ли ти, бе, мамо? Екука. Добре, мамо. Екука. Я кажи, вкусен ли е, мамо? Да. Кукам.